Джесика е тук. Фотографата Джесика ти е твален. Кипам всичко! Тъгът на всичко! Тъгът на всичко! Брата е тази хора! Ти не бия! Трак. Това просто е сън. Трябва да отида да убия онази хора. Само че да се спомням за нея. Взимам едно оръжие и тръгвам. И иска да влече полицайите. Аз обличам така. Аз съм вече полицай и трябва да хвана онази хора. Моето омъветлина. Папо! Вече полицай, къде е хора? Хора, къде си? Па! Къде си хора? Не да. Да я отбия вратата. Чакай. Ще ми те бия вратата. Тя ще остане в живота. Не става! Не мижам. Хора! Това е на... Ще убия всеки! Хора, ще ти щупат цялата врата! Хора! Хора! Ще те убия! Хора! Да. Моята отрова подейства. Да те пусти с Джесика. Охренувам се. Аз не виждам. Добре, пашките. Иди къхаме. Бързо. Пациент има. Крана хляба. Хора, няма да те спасявам! Ти си ганната! Няма да спасявам! Никой ти ще кажа, мама, вещицата! Да ще тя заключена ли си там? Нито някой хреша. Трак! Бързо! Бързо, газ! Бързо, газ! Трябва да обърнем до тук. Върне. Трябва да обърнем до тук. Той не спасяваше. Няма спасявам тази посланки. Бързо! Да караме един мотор, добър, че тук намерих един мотор. Един бетонник да кара кола. Много мерцеде, дано да го карам. Да не ме изюгат пак. Да се засили, това само мерцеде си купувам и нищо друго. Уау, това са по-тепълъчка. Вау, да плана. Да буду гадать. Помощь! Помощь!
имам. Добре. Аз ще карам, ти ще караш моята кола. Това покуч. Долу. Дори мотор има, мотора може да отдръпне кола. Този мотор ще взима, а тази щупена кола ще е там на уния бездомни. Хубаво. Моторите не са така. Моторите не са така. Не ми не там. Да си ляза там мотора тук. Той няма бензин.